Стив Джобс, уволнен от собствената си компания, за да спаси света. През 1976 година Стив Джобс основава Apple. Той е визионерът и двигателят. 9 години по-късно нещата се обръщат. Джобс влиза в конфликт с борда на директорите. Те гласуват против него и той е отстранен. Уволнен е от компанията, която е създал. Това е публично унижение и пълен провал, но Джобс отказва да приеме присъдата. Той не спира да работи, основава 2 нови компании – Next и Pixar. Междувременно Apple започва да запада. 10 години по-късно Apple е пред фалит. Бордът, който го е уволнил, го моли да се върне. Джобс се завръща и спасява компанията. Той създава iPod, iPhone и променя завинаги света. Той казва: понякога животът ще те удари с тухла по главата, не губи вяра. Ако вярваш, че най-големият провал може да е най-големият ти урок, напиши «Вяра» в коментарите. Истинският хъсъл ти напомня, неуспехът е просто начинът на живота да те пренасочи към нещо по-велико.